Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Roy11, тук с мен е Стрит Дона черта Фире. Днес ще снимаме клип, в който снимах миналия път. Сега, тук намерих диаманти 63 и оттам събрах тези точки. Добре, сега продължаваме нашето пътешествие. Стрит Дона черта Фире не играе с мен в момента, той е точно у нас сега и е до мен и ви слуша. Добре, сега с какво да започнем? Добре, днес ще ви покажа всички ларпове. Ларп. Ето, тук ще идем. Не съм отивал там. Така, какво е това? Вой. Това май да... Това е сигурно. Това няма да бъде, няма да... Не има, обърках се заради тези тупки. Окей, добре. Накъде да ида? Тук умра. Добре, ето сега пътче. Ах! Това ми изкара толкова. Тук би, още се леси тук. Добре, сега... Ако чувате някакво шутине, това на него. Сега, това сега видях, това е ада. Исках да ви покажа днес всички ларпове. Добре, сега на друг ларп. Ларп. Добре. Това е... Какво ли това? Чакай. Една игра за най-голямата награда. Диамантен сектор 5. Така нещо са. 180. Белка или не? Казино. Искам да ида в казиното. Някъде някакво да има. Тези ги знаете. Добре. Опс, обърках. Опа. Добре. Тук май не объркам се, това не съм го показвал. Тук доста дъм, да. Още нямам хом. Така, ще се правя с някой, ще реша с някой приятел. Добре, това нещо майка в хотел. Отвънка има чудовища. Друг ларп ще видя. Ще ви покажа това. Имаме на ларп ЦСК. Това е ултара на ЦСК. Аз съм направил ултара на ЦСК от лава. Не знам какво са искали да покажат. Че обичат ЦСК или... Аз не съм за ЦСК, съм за Левски. Повечето мои приятели, почти всички, които сме снимали клип, ще снимаме или ще не снимали, сме за ЦСК, само 2-3 деца от нашия клас са за ЦСК. Всички са за Левски. Добре, ще казва, че неговия клас също. Ако се чува малко по-тихо на някои места, защото не държа микрофона до устата си. Добре. Тук едно прасе, ще го убия, защото сме дразни и ще ми трябва храна.
Опа. Warp Free Food. Вижте тук. Да се върнем където бяхме. Тихо. Добре, нещо като тунел, че започна тук. Лабиринт. Тъп лабиринт. Това май не е рейсно. Освен да чупя стъклата, друго не мога. Чупя стъкла. Добре. Не знам колко ще е голям този клип. Май няма да е много голям, защото не съм с други хора и ще е скучен. Ако го правя голям, ще го спрете. Затова ще го направя по-кратичък. Добре, това е хубаво правено, ама не е рез. Плаща се реса. Добре. Добре. Мисля това да е клипа. Абонирайте се за мен и чао!